Може би най-сложният теглич. 10 допълнителни планки към основната града и онези двата плика с болтове, които видяхте. Асиметричен монтаж с коренно различни планки. Буксата също е готова на панта. 13 пинова. Окабелихме и отвън, сега влизаме в купето. Infiniti Q70 е много приятна кола за работа. Трябва да се съвлече абсолютно цялата до желязо. Бронята се изрязва по шаблон. Перфектното рязане е нужна перфектна подготовка. Готови сме и с инсталацията, директно захранване от акумулатора за модула 9 и 10 клема на буксата. Колата е с подготовка за оригинален теглич, това е буксата и модула с релето за каравана.